звонния стол, както казват. Това е църква, построена от Кольо Фичето 1869-70 година. Това са църквата Свети Кирил и Методий. Първата църква с това име на създателите на нашата писменост, въобще в Търновска епархия, която се е простирала чак до Стара Загора. Тя е била по-голяма от сега. Ето го паметника Белия. Тук са написани имената на Цанко Дюснабанов, учителя, даскал Бачо Киро Петров от Бяла черква. Всички, които вземат участие в Априлското въстание и боевете при Дряновския манастир. Те са допълнително укрепени с основната, виждате, има допълнител. Спускаш се надолу като мостак или контрфорс. И прави стената от 2 до 3,5-4 метра дебела. Тоест, където Да. миниатюри. Тук има страница от книгата, от оригинала, който сега се пази в Лондон, в Британския музей. Пише Лондонско Евангелие 14 век. Нищо повече. Там са портретите на царското семейство, нарисувани като ктитори. Цар Иван Александър, втората му съпруга Теодора, Сара еврейката, която става еврейка християнка, и техните деца, последните владетели на